bliski, srodnici, poznati, na blaženo počinelje, episkop Konstantin, vzljubljenega Gospoda, brati i sestri. Днес в деня след славното вознесение на нашия Господ Иисус Христос от земята на небесата, ние сме събрани тук в храма на светия велик пророк Илия Езвитен, за да отправиме своите молитви, своята съборна молитва към Всеподателя Бога, да прости всяко волно, неволно прегрешение на новопредставления Божий раб, архиеноповския епископ Константин. Да изпросим от Бога, защото Той, прощавайки му всяко прегрешение, да го всели в Своето вечно царство, там, където няма скръп ни въздишка, но вечна радост, вечно блаженство, редом с всички Божии угодници в Царството Божие от създания ми. Свети апостол Павел ни говори и казва: «Братя, не искам вие да не знаете за починалите, за да не скърбите, както и другите, които нямат надежда». Кои имат надежда и кои нямат? Надежда имат тези, които вярват в Господ Иисус Христос, които вярват в Неговото славно възкресение от мъртвите, които вярват на Неговите слова за вечен живот, за възкресение и за блаженстване в Царството Божие. И с тази вяра в Господ Иисус Христос, с тази надежда в възкресението, живя и служи и новопредставления Божий раб, Мартианополски епископ Константин. Той почти няма и година, 50 години служи на Светия Олтар. 50 години са половин век служение на Светия престол, служение на Бога, служение в църквата, служение на всички тези благочестиви православни християни, които са му били поверявани на различните места, където Бог го е поставил да бъде пастир и архипастир. В 68-ма година е ръкоположен за дякон и свещеник, за да поеме своето служение в храма Свети Кирил и Методи, в храма Свети Андрей Първозвани и след това да дойде тук в храма Свети на Свети пророк Илия, където да служи до буквално всетния си дъх. Защото два дни преди да си отиде от този свят, той служи на свети Константин и Елен, отпразнувайки своя имен ден и прославяйки с молитвословия и света литургия своя небесен покровител, светия велик император Константин. До седмия си дъх той служеше ревностно там, където беше поставен. По
последните години на разположение на Светия Синод, на Българската православна църква и на Софийския митрополит, на Негово Светейшество Неофит, патриарх български митрополит Софийски. Той ревностно изпълняваше всички възложени му послушания. Беше на всяка богослужба, където беше поставен от Негово Светейшество и винаги звучеше неговата готовност да отиде там, където му се посочи. Многократно аз съм свидетел на неговите думи, той заявяваше: само кажете къде е ваше Светейшество и аз веднага ще се отзова. И това беше до празника на неговия небесен покровител. Пак изпълнявайки послушанието на Негово Светейшество да облави вечерното богослужение в храма Св. Константин Неделя, а на другия ден да отслужи последната си света литургия тук в храма, в който по-голяма част от неговото служение посвети. Живя с вяра в Бога, с надежда в Неговото възкресение и затова ние се молим усърдно Бог да го приеме в Своето царство, Бог да му зачете Неговите трудове, Неговата ревност по Божия закон и да го приеме в Своите селени, защото той наистина живееше с вяра в Възкресението. И важат за него думите: блажен е пътя, по който вървиш без душо, защото ти е приготвено място за почивка. Място в Царството Божие, където да отдъхне от своите трудове, от своите обязаности, които ревностно изпълняваше до Светия Синод тук на земята. И Бог във вчерашния ден със своето славно възнесение, както чрез възкресението си показа, че всички ние ще възкръснем един ден от мъртвите, със своето възнесение показа на всички ни, че ние също ще се възнесем от земята на небесата. Дай Боже и Той да възлезе на небесата и да бъде вселен там пред Божия престол, където да се наслаждава на Божието лице и да славослови Бога в Неговото царство. Бог да го прости